този анализ. Станислав Балабанов от Има такъв народ е на пряката ни линия. Здравейте, господин Балабанов, дали се чуваме? Добър ден, здравейте. Сега, обсъждахме и с господин Харизанов, и с господин Василев, по-рано и с други мои гости, всичко това, което се случи вчера и така вашето политическо поведение да подкрепите всеки един от номинираните за председател на парламент. Гласовете бяха ключови и това беше ясно за Рая Назарян. Защо направихте този различен ход с оглед на първия ден, когато гласувахте въздържал се за всички останали и подкрепихте само вашата кандидатура на доцент Силви Кирилов? За да наложим разума в 50-тия парламент. Имахме кандидатура в лицето на Силви Кирилов и предния ден, и в деня на самото гласуване вчера. И в двата дни Силви Кирилов не събра достатъчно гласове, за да бъде дори на балотаж. И в тази патова ситуация, казвам ви го и като български гражданин, и като представител на българските граждани в 50-тия парламент, трябваше да наделее разума и този парламент да започне да функционира. Ще ви дам няколко примера. В 49-тия парламент, когато се избираше Росен Желязков за председател на парламента, Има такъв народ отново го подкрепи, без да влиза в коалиция с ГЕРБ и ДПС. Росен Желязков обаче беше подкрепен и от Продължаваме промяната Демократична България. Това са сухите примери. В 48-я парламент, когато този парламент беше взривен още от самото начало и Вежди Рашидов го председателстваше, тогава идеята за временен председател на парламента, за да отключи конституционните процедури, беше по предложение на Корнелия Нинова. Така че един път завинаги, за да има разум и да изключим всякакви спекулации по отношение на това, че я патерици сме, което е пълен абсурд, трябва да ви кажа, че Има такъв народ постъпи държавнически, отговорно и отключи процедурите в парламента, за да може президентът да стартира връчването на мандатите и консултациите, а и обществото да очаква решение. От първия ден на 50-тия парламент всички политически формации хвърлиха кърпата. Хвърлиха бялата кърпа, ние дори няма да говорим с никого. Затова ли ви пратиха българските граждани? Сега не видяхте ли каква беше избирателната активност? И идеята тук е да по възможност да постъпваме държавно. Ние видяхме, нашите зрители също, една част от тях вероятно са гласували, друга част не са гласували. Много ниска избирателна активност, май най-ниската от много години насам. Но друго исках да ви попитам, понеже споменахте патерица. Аз ще спомена златен пръст. Какво още? Чухме да ви пакетират с ГЕРБ, СДС и ДПС още дори по време на предизборната кампания. Вчерашния ви ход също наля в тази риторика допълнително. Чухме го и днес от парламентарната трибуна. Ще направи ли Има такъв народ крачка назад от позицията, която Слави Трифонов, вашия лидер, разпрати, че няма да подкрепите мандата на ГЕРБ СДС и няма да участвате в правителство на ГЕРБ СДС с ДПС? Ще ви го кажа още веднъж. Вие сте интелигентна, умна дама. Предполагам, че ме разбрахте какво ви казах в началото. Има такъв народ постъпи държавнически, за да има парламент въобще. Да, аз ви питам. Аз ви питам от тук нататък. Ясна е процедурата, ясен е и мотива ви защо сте постъпили така. От тук нататък говорим за преговори, те продължават ли, ще продължават ли. Имахте разговори с ГЕРБ СДС, следва позиция от Слави Трифонов. За това говоря. От тук нататък, за правителство говоря. От тук нататък Има такъв народ няма, повтарям, няма да подкрепи правителство на ГЕРБ с първия мандат, няма да подкрепи правителство на ДПС с ГЕРБ във втория мандат. Единствената възможност за нас да се отвори разговорът към всички политически формации е третия мандат. Разберете, ако президентът даде тази възможност. Ние ще бъдем готови, ще изпратим покани към всички политически формации, защото експертният профил на нашата идея включва експерти от всички политически формации. Има добри експерти в Продължаваме промяната Демократична България. Там лидерите са основния проблем. Разбира се, има качествени експерти и в другите политически формации. Нека да видим има ли воля политическите партии да седнат на една маса и да видят важните за страната неща, дали могат да бъдат изпълнени с конкретни срокове, без коалиционни споразумения. По политики. Всяка една политика ще бъде подсигурена с конкретен срок за изпълнение, за конкретно време. Ако има такава възможност, Има такъв народ е готов да управлява. Защото понякога вашите оракули в студията
От няколко месеца говориха и бабуваха на това какво ще се случи още в началото. Видяхте, ние не сме като ППДБ да предаваме българските си избиратели. Напротив, създаваме алтернативи въпреки патовата ситуация в 50-тия парламент. Защото какво се получи? Нима забравихте, че ППДБ управляваха една година с Делян Пеевски и Бойко Борисов. Изобщо не сме забравили за това управление и даже задаваме въпроси ежедневно по темата на самите представители от ППДБ. Спирам ви до тук обаче, за да не се връщаме към губене на време в оценки напреди, защото е хубаво да гледаме напред. Да, и тук ви моля да се спрем на третия мандат, защото казвате, ако президента, факт, президентът решава по конституция за третия мандат, на кого да го връчи. Едната хипотеза вие споделихте. Има такъв народ в готовност за управление, преговори, широко експертно правителство. Ако обаче, аз да сложа едно ако журналистическо, третия мандат отиде, например, казвам, абсолютно хипотеза, в третата по големина парламентарна група. Това се продължава промяната Демократична България. Готови ли сте вие третия мандат, връчен на друга политическа формация, като например тази, която посочих, да влезете в преговори и да участвате в такава рамка експертна като правителство? Това е въпрос на хипотеза, затова призовавам. Затова призовавам първо, предстоят консултации при президента по отношение на първия мандат. Нашия отговор вече е ясен. Ще спазим цялата конституционна процедура и доколкото виждам към този момент, Продължаваме промяната Демократична България не иска да носят отговорност, защото гузно се опитват да прикрият съвестта си, а тя толкова лесно не може да се прикрие. Да, днес освободихме Христо Иванов и това беше нещо хубаво, защото той наруши и промени по най-вредния начин Конституцията на България, слагайки си подписа до този на Делян Пеевски. Но като погледнем факти такива, каквито са в момента, Продължаваме промяната Демократична България отказват да носят отговорност. Те ще бъдат по тази хипотеза изключително слаба опозиция, защото никой няма да им повярва на доводите и на тезите, които ще защитават. Един път, като си излагал избирателите си, кой да ти повярва повече? Добре, така че е въпрос на хипотеза. Оставаме в страни ППДБ. Ако мандата отиде в някоя друга формация, вие готови ли сте да участвате в разговори и съставяне на експертен кабинет, независимо от кого отиде третия мандат, но не във вас, разбира се. Погледнете ги другите формации. Едната каза, че ако има мандат, който и бъде връчен, ще се подкрепи правителство единствено с министри и политическо влияние на конкретната политическа формация. Т.е. Възраждане. Вкарват правителство и казват или гласувате за него, или отиваме на избори. И те отпадат, значи, за вас? Другата политическа формация, тук в последните часове, БСП се оказва, обаче, че... обаче искат също експертен кабинет, извинявайте. Там в момента има доста сериозно разцепление вътре и не знам кой носи отговорността. Корнелия Нинова ли, новото ръководство. Ще видим наистина, но последната пък политическа формация тук в последните часове показа, че суфрата е по-важна от клетвата. Величие. Да, тяхните величества пренебрегнаха парламента, закъсняха да се закълнат, което е унижение към техните избиратели, които имат правото да са подкрепили такава политическа формация въпреки всичко. Добре. И сега стигаме до извода. Какво иска България? Иска стабилност, работещи институции, политики за българските граждани и успокоение на обществото, или нови избори след 2 месеца, като се видим отново в телевизионното студио или тук от кулуарите, вие ще ми питате, господин Балабанов, сега какво правиме? Вие за коя така, България знаете какво иска? За тази, която гледам на улицата по време на предизборна кампания, тази, която чувам във вашите студия. Вашите симпатизанти или извън вашите симпатизанти? Всички. Вижте, ние сме нормални български хора. Не се заключваме в някакви сектантски групировки и говорим с избрани хора. Хорим по улицата, говорим свободно. Наистина хората искат спокойствие, но и носене на политическа отговорност. Към този момент единствената нормално мислища партия в 50-тия парламент е Има такъв народ. Дадахме възможност на парламента Балабанов, да работи. Господин Балабанов, да всички формации така казват в телевизионните си участия, че те единствено са загрижени, адекватни в действията си и така нататък. Да. Нито една от всичките тези политически формации обаче наруши принципите си. Има такъв народ. Какво е нарушила? Искам да ви питам. Кажете ми, аз пък друго искам да ви питам. Давайте. Позволете ми, защото ни приключва времето. В преговорите Давайте. Продължават ли с ГЕРБ СДС? Ще се срещате ли отново? Тъй като ние няма да подкрепим техния първи мандат и, разбира се, втория мандат,
мисля, че разговорите биха били възможни да се случват с всяка една политическа партия при възможност на третия мандат. Тоест, за момента стопирате разговорите за, по темата мандат правителство. Вижте, ние на първия разговор говорихме по политики. И разбира се, имаше много хубави неща сложени на масата по отношение на политики, без да влизаме в конкретика кой ще е министър, кой как ще управлява и какви ще са подкрепите за правителство. Така че разбрахме какви са политиките, предложени от първата политическа сила. Да се надяваме, че ще разберем всички политики, предложени от останалите партии, когато седнем на преговори с тях. Пазарлъци за министерства имали ли сте с ГЕРБ? Никога, по никакъв повод. Нито е имало оговорки за подкрепа на председател, нито са били коментирани имена за министерски съвет. Единствено и само бяха обсъдени какви са политическите възгледи по политики в рамките на определени срокове, в които могат те да се изпълнят. Господин Балабанов, кажете ми само последно извън политическите теми, които обсъдихме. То пак е политика, но по-скоро геополитика. Нещо, което трябва да обсъди българския парламент, кой ще представлява България на среща на върха на НАТО в Вашингтон, която стартира среща на 9 юли. Не залегна това в дневния ред днес, а всъщност знаем, че крайният срок изтича. Това нещо, кога ще се занимаете с него? Предполагам, че един председателски съвет в парламента трябва да излезе с такова решение. Виждате ли, когато няма стабилност в една държава, дори се питаме кой ще ни представлява пред света. Въобще цялата тази грешка с конституцията, налагане на служебно правителство, което е абсолютно партийно в този момент, ограничаване на независимите институции да работят свободно, повдига всичките тези въпроси. А мнение имате ли за вас позиция, имам предвид не мнение, по-скоро позиция вече за това президента или служебния премиер или... Не знам дали външният министър може тук, може би не съм и аз подготвена от гледна точка на протокола на такива срещи. Със сигурност знам, че може да се излъчи премиера или президента. Не знам дали има трети вариант. И да се изберат или независима институция като президентство или представител на ГЕРБ. Представител на ГЕРБ, това го казвате иронично, долови го, защото какво твърдите, че служебният кабинет е кабинет на ГЕРБ, така ли? Изцяло и то с подкрепата на Христо Иванов и Кирил Петков, защото те направиха конституцията такава. Благодаря ви, господин Балабанов. Изтечени времето. Очаквам ви отново в нашия ефир. Щях да ви пожелая успешен работен ден, но той приключи рано-рано за вас, депутатите. Много явно се наработихте последните дни. Не знам защо така ви беше кратък дневния ред. Но се надявам следващата седмица да се види вече реална парламентарна дейност, а не само избор на възловите позиции като структури. Само като вметка. Само като вметка. Парламентът все пак работи, нали така? Все пак. Все пак, да. Ма чакаме да видим резултатите, да. Благодаря ви. Станислав Балабанов от Има такъв народ. След малко, уважаеми зрители, Кристина Петкова от Продължаваме промяната Демократична България ще застане на същото място на Балабанов пред камерата ни в кулоарите на парламент. Така че очакваме да чуем и техните възгледи за това, което се случи днес, вчера и поглед към тяхното поведение и политически ходове, които ще предприемат през следващите седмици.